виждате истинския велосираптор. Той стига до 1,8 метра. И да, изобщо не са 4 метровите огромни хищници в Jurassic Парк. Ако този видеонер ще каже, какви са тези грозни дебели плешивки. Да, велосираптора има пера, дори е прилича на гъла. И вижте му пачката. Да, доста е хубава. Вижте и скелета на велосираптора. Като гледате зъбите, хич не е безобиден. Това, че е малък, не значи, че е бил по-беден. Велосираптора изобщо не е изглеждал така. Това са просто холивудски глупости. Не вярвайте на всичко по Холивуд. За това. The idea that dinosaurs like Velociraptor were fully feathered is no longer at all. Това е велосираптор в сравнение с човек. Да, пак няма да е доста добре да ви атакува това, защото е с размера на малък крокодил. Бил е дълъг 6 фута или 2 метра. 1,8 също, но може и до 2. Но това, че велосираптор е бил малък, изобщо не значи, че той не е бил страшен. Тези ногти са можели да те нарежат. Това буквално таргетира трахеята или артерията и че го прерязва и че умираш за секунди. Велосираптор е бил едно от най-опасните животни и познайте какво. Бил е много успешен хищник. Чао, това беше от мен. Ако велосирапторите си мислите и викате на някакви тъпи кокошки, това, че не са били големи, не значи, че не са били страшни.